Ще правим шоколадова тирамису торта. Първо си смесваме сухите съставки. Брашно сложихме, сега слагаме сода, бак пулвер, какао, малко сол, кафява захар и бяла захар. Чукваме яйцата, прясно мляко, олио и накрая добавяме горещо еспресо. Намазняваме тавичката. Изпекли сме си блата и сега идва ред да си направим крема за тортата. Слагаме си маскарпоне, течна сметана, ванилия и пудра захар. Крема ни е готов. Добре, да видим дано да ни се получи. Сега слагаме втория блат. Сега ще си наръсим и тортата с какао.